Хванеш ли се с къща и жена, която има доста амбициозни идеи в главата, ситуацията върви към доктори. И тук съм по принуда. Аз по желание. Квартал Градина. Пълна промяна. Ние въобще не бяхме подготвени. Цените, когато ние ги плащахме, бяха в рамките на... Колко платихме? Доста платихме. 1/6 от къщата. Да, скъпо. А за всяка една жена цената не е от значение, въпросът е ефекта, но понякога и цената е от значение. Двор от нула. Историята и грешките, които допуснахме. В този епизод. Кои са нашите герои и тяхната история? Багерът, глината и софийският хумус. Грешките, които направиха в двора си. Ужасът на подпорните стени. Офертата, от която побеля косата на Вальо. Това е поредица, в която ще разкажем и покажем как това става това, а и дори нещо по-добро. Аз съм Наталия. Аз съм Вальо. Аз съм любител градинар. Аз по принуда. Или типичното българско семейство. Добре, да, ние сме новодомци. 4-5 години живеем в тази къща и обитаваме ето този двор, който искаме да направим един много, много, много по-красив, зелен и богат двор. Той сега е красив, но не знам докъде ще стигнем. И сега, английските градини ги отглеждат около 500 години, нашите само на 5, така че... Те са два варианта, или ти си вампир, или аз съм объркал жената. А този, който го виждате отзад, това е Алекс. Той е нашето трето дете и най-послушно, разбира се. Алекс, мамо, но какво става? Да не бутнеш тук с опашката. Да. Да. Бутни Този сега. двор го Камерите. правиме заради те. Всичко започва от една снимка в социалните мрежи. Но зад красивите зелени картинки се крие дълъг, сложен и неочаквано скъп процес, за който Наталия и Вальо не са били готови. Всичко започна от една хубава зелена картинка, която видях във Фейсбук. Но хареса ми. Не е хубаво да виждате хубави зелени картинки във Фейсбук, да ви кажа. Правиме го в формата Квартал Градина пълна промяна, защото искаме да разкажем как един двор се променя с времето, как може да се промени нещо, което е направено, тъй като в България голяма част от градините в страната са изградени, но хората обичат да си пипнат, да си преместят цветята, да засадат нещо ново, да опитат. Така че целта ни е с този проект, с тази поредица от видеа да покажем какво реално се случва. Ще работим с помощта на една от най-добрите ландшафтни архитекти в България. Тя е собственичка и на един от големите разсадници в страната, така че ще има какво да видиме, да покажем, да разкажем. И със сигурност ще бъде много интересно и полезно не само за нас, но и за всички вас, които гледате този формат. Когато купиш нова къща, рядко мислиш за двора. Наталия и Вальо го разбраха твърде добре. И то по болезнения начин. Тук заварихме едно нещо, което е терен без каквото и да било озеленяване, който инвеститор го беше направил, беше го подготвил като за продажба, но в никой случай този модел къщи не се продаваха с готови градини. Нашата идея беше и представа, когато започнахме, че влизаш, хвърляш райграс, той самопониква, ти засаждаш 5 рози, 3 кипариса, лейланди или нещо такова и се радваш вовеки веков на този двор. Обаче тук районът, както може да видите, той е под наклон, което води всички хубави и лоши неща. Да, но пък на мене ми хареса. Защото ще стане терасовиден и ще е по-разчупен. На мене пък точно това ми допадна повече, че ще стане на два ската
И То ти допадна, ама ти пък не схвана, че това нещо струва повече пари. Моят най-голям шок беше, когато влезе първия багер и тръгна да рови. Говорим за една голяма кофа, колкото е може би тази пейка, на която седим в момента. Той загреба с нея и изкара една огромна буца пръст, глина, точно така, глина, камък, който под никаква форма не можахме да разбием, включително и той. И съответно се наложи, както е в лопатата тази пръст, той да я изкара отвън. Не сме запознати с различните почви. Ние сме си расли в София. Не сме се сблъсквали в различните места тук около България. Какви почви има, как можеш да облагородиш нещо такова. Та реално това беше първият така по-сериозен сблъсък и по-натам вече станаха по-интересни нещата. Сблъсъка, аз още по-преди това ще го кажа, защото аз все пак съм отрасла в северо-западна България, при баба ми и дядо ми. И там, каквото и да боцнеш в почвата, понеже чернозем, хумусна почва, то просто изниква и вирее. Аз, идвайки тук, пролетно време, реших, че трябва да засада 3 домата и примерно още 3 стръка пипер. Ами хора, то беше страшно, то е глина. То е глина, която няма прокопаване. Затова ние разбрахме, че трябва да ти докарат хумус, който хумус обаче в Софийско равно поле се оказа, че също е проблем. Този хумус, който ти го кара, той не е хумуса, който и чернозема, който го има в Тракия, в Дунавската равнина. Той си е софийския хумус. Грешките при изграждането на двор рядко са евтини, но могат да бъдат полезни, поне за другите. Оказва се, че е много трудно да намерим компания, която наистина да разбира от озеленяване в пълния мащаб. Тоест, нещото, което бих препоръчала, със сигурност да се търсят ландшафтни архитекти, които си разбират от работата. Озеленителните фирми, те могат да вършат поддръжка на по-прости дворове от това, което ние искаме. Реално дворове, които са обградени с жив плет, туи, лейланди, кипариси, плюс някакъв райграс, но ако искаш да имаш много цветя, много овощни дървета, въобще различни типове растителност, на практика голяма част от поддържащите фирми това не могат да го направят именно поради липсата на хора. Другото нещо, което видяхме, че не всеки ландшафтен архитект е подготвен да работи на всеки район. Тук живеем на по-висока надморска височина и на няколко пъти ми предлагат растения, които просто няма как да оцелеят тук. Ние включително се излагахме, бяхме се доверили на подобно решение. Сложихме някои растителни видове, цветя, храсти и така нататък, които не оцеляха. Едно от най-скъпите предизвикателства при двор на наклон. Нещо, което почти никой нов домакин не предвижда правилно в бюджета. Ние започнахме с подпорните стени. Изграждането на подпорна стена е изключително скъп и труден процес. Т.е. ти не можеш да си го правиш така от само себе си, тръгвам да правя подпорна стена, защото трябва да наймеш човек, който да ти изчисли какъв точно е натиска на тази стена, за да не се срине тя в един момент, да направи правилното планиране, как точно да се случи, откъде ще се отводнява, как ще бъде укрепена, какво ще се случва пред нея, зад нея, около нея. С една дума искаш да кажеш да не ти падне подпорната стена върху тебе. Да, да не ти падне подпорната стена около теб, изключително важна тема.
конфликт, аз мога да кажа кога беше първият ни конфликт. Той беше, когато още бяхме зелени новодомци и горе-долу си бяхме оправили интериора на къщата и трябваше да си намерим компания, която тук да ни направи озеленяването. След, както ви казах, много търсения, намерихме един човек, който аз много го харесах и исках да ни направи двора. Той ни даде оферта, на която аз бях съгласна. Валио направо му побеляха косите, като видя цената. И тогава имаше така доста... Още са им бели. Това ни беше първият по-сериозен конфликт за двора. Аз съжалявам, че това не го направихме още тогава, защото щеше да ни спести много разправи в последствие. Горкият аз. Ама сега съгласи се, че в течение на времето, понеже не направихме тази първоначална инвестиция, ние реално в момента ще ни излезе много по-скъпо и сме допуснали със сигурност грешки от това, че не знаехме всичките тези проблеми, през които ще минем. И другото, което е, че този добър ландшафтен архитект с неговата компания, ако беше влязъл в двора ни тогава, щеше да е избрал растения, да ги е сложил и аз може би нямаше да купувам 1000 видове растения, щях да се огранича до 5-6. Защото в края на деня дворът не е само проект. Той е причина да излезеш навън, да подишаш, да се откъснеш и понякога само да боцнеш нещо с новия инструмент. Да, определено аз съм по инструментите, въпреки че бивам увикан, когато купя някой нов. Мога да кажа, че сме върли фенове на машините на Штил. Долу имаме огромно количество. Започнахме от нещо малко, после си купихме нещо още малко, друго, второ, трето, пето. В момента сме като мини-магазин, но да имаш хубав инструмент, който е направен качествено, който е подострен, работи дълго. Супер. То ти прави удоволствие да излезеш в градината, особено ако си като нас си работиш по цял ден на компютър. Наистина да излезе за половин час, така малко да се разведриш, е страхотно. И голяма помощ е, защото имайки един двор, който е около декар, работата е много. Работата е много и без правилните инструменти не става. Аз още не съм те видял с косачката. С косачката не си ме видял, но ползвам много от другите инструменти. Те са малки. Да, но също има какво да се върши. И с тях те не случайно са направени. Следващия епизод. Котидж Гардън и подреденият хаос. Зонирането на двора. Изток, запад, север, юг. Защо има значение? Мини езерце и зеленчукова градинка. Среща с ландшафтния архитект. Квартал Градина. Пълна промяна. Това беше началото на нашата история. Един двор, две желания, много грешки.